Да. Аз хванах Шаран. И се броеш. И той каза, че Шарана се брои за миньон. Така каза приятел. Скапам Twisted Fate. Скапам. Марта, ти ловиш ли риба? Ловил ли си риба? Малко е скучничко да ловиш риба, нали? Чакай много. Мартине, ти ли чукаш нещо? Че ми трещи. На какво играеш? Като аз си свърша играта и ти си свършваш твоята, чу ли? На една страшна игра. А League of Legends игра с кръв ли е? Значи е за над деца на 3 годинки, така ли? А тук има убийства. Мартинос. Аз отивам на така, на другото да се телепортирам. Така, много яка война. Опа! Найс. Телепорт. Опа! Сега те пах. Опа! Бум! Бам! Очика на журнал. Целия квартал вече ми играва и каза бум! Бам! Очика на журнал. Целия квартал вече съм играл. Марто, на Twisted Fate, тая втората атака не мога да му я разбера каква е. Апдейтнах си я и ми дава, че е сива, демек все едно не съм я апдейтнал. Не бе, не ми е свършил. Знаеш какво бе? Като натисна втората атака и ми се появява три карти. Не знам коя от трите карти да натисна и какво трябва да направя. Не. Ама не бе, тая втората атака, като я цъкна и ми излизат 3 карти. И натискам картите и не знам какво става. А тая третата атака също не знам как се ползва. Марто, значи цъкам W и ми излиза синя карта, червена карта и жълта карта. Цъкам една от тях, така ли? Ето, чак се. Ама трябва ли да има някой до мен, с който да се бия? Чакай. На миньони действа ли? На миньони. Чакай са. Ще ме изчакаш ли само да намеря миньони? Че тук ще умрех. Аре бе, къде са скапаните миньончета, бе? Айде ги. Така, значи цъкам 2, така ли? Цъкам една от картите и почвам се бия са. О, действа. Убих Сона Бот и тя ми даде много малко живот. Ей, Сона Бот ми избега.
Ани се бе скапано миньонче да ти го навръм. Нато? Ти имаш ли тен? Да. А Марто, третата атака се включва автоматично, като я натиснеш и той автоматично си стреля, нали? И не ти хаби от мамната изобщо. А мен защо не ми... Абе, Twisted Fate си е бил силничък, бе. Само първата атака мога да използвам пълноценно. Другите много не ги разбирам. То? Ти не. Като играеш с някой герой, има ли нещо да апдейтваш на героя? Не по време на игра, ами например да апдейтваш силата на героя, не по време на игра, ами преди игра. Какво означава Ability Power? Twisted Fate с какво е? С демедж или с... Защо тук няма Ability? Значи Magic и Ability Power. И трябва да апдейтвам неща на Ability Power, така ли? Да, Ability Power. Цъкам Ability Power и оттам купувам всички възможни неща Ability Power, така ли? Защо не си ми го казал по-рано? Марто, знаеш ли сайт, в който може да гледаш какви неща трябва да купуваш за героя, за да може той да ти е възможно най-силен? Yes! Nothing, kill check. Откраднах ти кила. Абе, знаеш какво? Знаеш какво стана, бе? Има някакъв тук ски Йоно 2, той е с Джинкс и аз му откраднах кила и той ми написа фък на това на... Тук където се пише, ми написа фък Twisted Fate. Сега аз ще му напиша фък. Опа! Той е бил много добър, бе! Той ми